Здравейте. Какво е това? Нашата книжка. С кого я написахте? С децата. Откъде са те? От Словакия. Те какво започнаха? Те? Те започнаха, а ние довършихме. Така. И за кого се разказва в тази книжка? За една принцеса, която седяла в един замък. Какво е имала тази принцеса? И ноги и свете. И едно свече. И после се гледа в огледалото. И после се изгубила огледалото. И кой дошъл да й помогне? Принцът. Принцът дошъл. Помогнал ли й принца? Открил ли огледалото? Да. И? И я доведе в замъка си. И после заживе. И после тръгна коица. После лопатка. Какво направила тази лопатка? Какво помогнала? Нали го... На лопатка и я помогнала. Какво е помогнало? Какво да засадят? Това какво е тук? Вие го направихте. Какво е това? Цвете? Засадили цветето, точно така. И? И после така помогнала цветето. Принцесата била много самотна, нали така? Да. И? А сега тук трябва да читам. Хайде прочети тогава, като трябва да четеш. Добре, хайде четете заедно. Къде пише български език? Хайде прочети. Принцесата била самотна. Принцесата била самотна. И какво е казало цветето? Казало, че има едно цвете и после там, че имало си едно цвете. Чакай! Човека се оказало на принцесата, че се появи едно яйце. И? Щупено яйце. Като се щупи яйцето, ще се случи чудо. Я да видим сега тук за това чудо. Помните ли го какво беше чудото? Я да видим. Чакайте малко. Чупи се яйцето и се появи. Я да видим. Щупи яйцето и ще се извади дете. Добре, излезе едно дете. Добре, ето го дете. Ето, аз съм това дете. Това си взе ти. Принцът се прибрал. И всички били щастливи. Нашата книжка. Дайте по една целувка.